Здравейте! Вие сте с първия подкаст на филиал Бургас към Софийския университет Климент Охридски със специалност аудиопродукция и мастеринг. Аз съм Галя. Аз съм Георги. Здравейте! Днес ще ви отведем на едно пътешествие в света на музиката с нашите специални гости. Тяхното творчество, посветено на град Бургас, с техните песни е оставило крайна следа в сърцата на поколения бургазлии. Казваме добър ден на емблематичния дует Бургас. Мария Чернаева и Владо Спасов. Здравейте! Добър ден, здравейте! Здравейте! Предполагам, че може да си говорим на ти. Разбира се. Задължително. Радвам се, че сте ни гости. Всъщност, края на миналата година бяхте отличени с постиженията си в музикалното изкуство с званието почетни граждани на Бургас от кмета Димитър Николов. Малко преди това имаше концерт, 40 години на сцена. Как се чувствате толкова дълго време на сцена? Има ли още тръпката, вълнението, когато излизате сценично? Сценичната треска същата ли е като преди? Първо удоволствие за нас, че толкова млади хора са докоснати от нашето творчество, което е много голямо щастие за нас, защото знаете сега колко много вида музика има, течение и така нататък. Ние сме се останали верни на българската хубава естрадна песен, наречена по-новому поп музика. И удоволствие, че сме с вас, защото се чувстваме по-млади. За тръпката, тя винаги си е една и съща за всеки творец. Вие също се занимавате с музика и двамата, защото ви познавам. И то винаги трябва да има такъв огън, такава тръпка, за да се усеща, че си жив и че обичаш. Когато правиш нещо с любов, винаги трябва да го правиш с някаква вътрешна емоция. Не може да дадеш така и да кажеш, сега ще изпея тази песен. Сега давам думата на Влади да каже за другите неща. Благодаря и аз за поканата. Тръпката, нямаш ли я? Бягай. Бягай от сцена. Всеки път е като за първи път. Наскоро, миналия петък, бяхме в един невероятен концерт. Благотворителен. Да, чакахме много време за да пеем, но беше уникално да стоиш да гледаш другите просто как пеят, как танцуват. Ето след 5 дни пак сме поканени на такъв концерт. И като водещи, и като певци. Още сега го изживявам. Още сега го изживявам. Какво ще бъде? Как ще бъде? Какво ще се случи? Тръпката си стои. Затова казах, няма ли е тръпката? Просто не трябва да се занимаваш с това. Вътре ли ти в душичката? Така е. А що се отнася до наградата, до това признание, то се дойде така с годините. Ние си останахме в Бургас, бяхме много млади и имахме много покани за Велика Сян. Искаше да бъдем в София, да отидем. Тогава имаше само едно трик. Като трио, ние бяхме трио в оркестър Бургас, ще стигнем ли оттам. Но ние си останахме и двамата в Бургас. Аз работих много други държави. Влади се остана верен на музикалната педагогика. Сте завърнали. Да, и си останахме тук. Наистина, това е голяма награда, голямо признание, но най-голямото е хората да запеят нашите песни. Мога само да допълня, че благодарим на Димитър Николов, който невероятно много ни уважава като човек, нас като певци и на цялата администрация на община Бургас, на Общинския съвет, защото доколкото разбрахме, когато трябваше да се гласува, той предлага на Общинския съвет, трябва да го одобри. Разбира се. Да. А там има от различни партии хора. Никой не е казал нещо против. Всички са били единодушни. Ние дует Бургас да имаме това звание, за което много им благодарим. Това е една голяма оценка за нас, за нашия труд. Това е най-голямото признание. Да. За цялото всички са били единодушни. Ами, добре. Разкажете ни как започна всичко? Как се обвързахте с музиката? Мария, първо ти, предполагам, си свирила на инструмент. Да. Всички сме започнали с обикновено музикалните деца, почва с някакъв музикален инструмент. Аз бях цигуларка. Колежка. По времето, колежка, да. По времето на директор на училището беше Лалчев. И тогава имаше такива едни
неща като сега, не знам как да ги оформя. Значи влизаш с цигулка, но понеже има много цигулари, с тенденция някакъв друг. Нали, например, аз бях прехвърлена на контрабас, което не ми беше моето. Пък аз си и пеех още от малка, нали, откакто се помня, се пея. Значи всичко се така, че на място. Да, свирих няколко години. Един много добър преподавател беше тогава Козарев. Не знам дали го помниш ти. Да, милички, светла му памет. И така, и аз не останах. Мама беше много светла и памет, много благородна, но каза, че сега като не искаш музика, нещо друго трябва. И като едно такова наказание завърших математическа паралелка. Пък нали сещате, че никой музикант не обича математиката? Поне аз не съм чула. Вървят си вървят ръка за ръка. Та иде, но после пак се върнах към музиката. Още като студентка започнах да пея. Нали, имахме такъв студентски оркестър. Медицински. Да, другото ми беше медицината, другата. Да. Всяко момиченце обича да се играе с куклите на доктор. Така. И така цял живот върви двете ръка за ръка. А Владо ти? А Влади? Аз ще започна отзад напред. Първо, Бог да прости майка й. Аз си бях като син. Аз съм се учил като учител от нея. Един от рядко уникалните учители на този град, баба Василка. И сега даже ще ми не са сухи, като си спомням за нея. Но тази жена стоеше до нас винаги, когато ни запоехме двамата да пеем заедно. Иначе още от първи клас се занимавам с пеене. Започнах да свиря на акордеон от първи клас. Добикалям фестивали и така нататък. След това, след 8 клас, механотехникум Бургас. Харесаха ме как пея. Съм ритмичен, започнах да свиря на кларинет 4 години. Саксофон. В училищния оркестър. В училищния оркестър. И така, казарма. Имаше казарма тогава. И ставахме мъже. Сега няма да коментирам какво стават и какво не стават. И така, когато трябваше да се уволня, имах предложение да остана в армията като младши лейтенант и да съм се пенсионирал преди 15 години. Само че аз реших да уча и записах. Бях приет в Бургаски учителски институт, специалност музика. Помагнах на невероятни педагози и музикални педагози. Иван Щилянов и Константин Ташев, човека написал Момчето, което говори с морето. И много други песни. И много други песни. И този човек ме заведе в театър Адрена Будевска 78 година, когато бях втори курс, за да свири да пея в една прекрасна постановка по стихове на великия Христо Фотев, под режисурата на велики Недялко Йорданов. И тогава, като ги видях на сцена за първи път, дадах откат наистина. Но няколко години нямаше билети буквално за този музикално-поетичен рецитал, в който аз участвах като певец с китарата си. И така, след това като учител в начално базово училище, от което съм създал, аз съм от създателите, нека да бъда точен, на 1 септември 1979 година. Тук що завършил учителския и като златен медалист по музика. Останах там като учител 40 години. Радвам се, че казва, че съм любим учител. Обожавам децата, явно съм си попаднал на мястото. И те също вас явно. Да, водя 40 години практиката на студентите по музика. Сега вече се води факултет по обществени науки към професор Асен Златаров в университета. Така, докато дойде момента, един ден да чуя, че община Бургас, културата на Бургас, обявява конкурс за трио Бургас. За солисти на оркестър Бургас. Всъщност се намирате. И така се намерихме. Велика Засян, да не кажа от колко десетки човека избра нас. Велика Засян, Атанас Косев. Да. Велики музиканти, композитори. Янко Меладжунов. Да. Ние сме ги описали, да. Иван Пантелев. Иван Пантелев, да, той си беше диригент на оркестър. Оркестър Бургас създаден в годината, в която ние сме се родили. 57-ма. Но то тогава е било Чайките, като вокална такава група, Чайки. Той е основател. Той е основател, заедно с Кирил Дончев, друг един бургазия, много велик композитор на филмова музика. И така в годините. Той до днес съществува. Това е единственият оцелял фестивал. Бургас и морето. Бургас и морето. А пък аз никога няма да забравя една дата, тъй като аз съм роден на 22 месец, аз съм рибка, всичко при мен е двойки, но 9-5-7 пак е 22, роден съм вторник, втория ден, в 2 часа посред нощите, купих си кола, събрах номерата, станаха пак 22. Всичко ми е двойки, но
когато с нея се явихме на конкурса и казаха, след няколко дена ще ви кажем кой е. Имаше 1500 кандидати. Цяла България. Много народ. И съм в базовото училище и влиза наш приятел Петър Бодуров, който концертираше с оркестър Бургас тогава. Пееше прекрасно италиански песни. На 19 февруари, рождения ден на мама, Бог да я прости, и ми казва, събирай се нещата, за една седмица трябва да си в оркестър Бургас в общината. Ние се водим към общината. Общинско. Той сега гореш пясък също е общинско. Общински оркестър. Ние се получавахме заплатите от общината. Той се е спонсориран от общината. И аз му казах да не се, че точно този ден да не се шегува с мен. Той ме прегърна и каза, ти и Мария Чернаева са одобрени от Великия Казасян. И това беше най-големият подарък, който подарих на майка си вечерта. Извинявам се много, че съм развълнуван, но една майка да види детето си, че е постигнало това, което е мечтал цял живот. Точно на нейния рожден ден да се осъществи, това е велико. Пожелавам на всички деца да зарадват така майките си. И всъщност ние сме заедно по документи от 1 марта 1983 година. Тогава бяхме назначени. Но тогава, по това време, вие не сте били родени, имаше няколко държавни оркестри. Оркестър София, Велики Казасян, оркестър Русе, джаз оркестър, оркестър Бургас и оркестър Благоевград. И сега пак е оцелял май само оркестър Гореш пясък, който е всъщност продължение на оркестър Бургас. Вече с ръководител Стефан Дионов. Оркестъра всъщност от колко човека беше като... Оркестърът беше ритмична секция, значи бас-китара, китара, пиано, барабани и тромпет, тромбон и саксофон. Сегашният тромпетист, който тогава беше тромпетист на оркестър Бургас, защото другите вече не знам и къде са, не повече са в Германия, е директор на Виденската филхармония и опера, Мирослав Кръстев, Миро. Да. Така. Всички други са някъде по света. А вие всъщност бяхте само двамата или имаше и трети човек? Значи конкурсът беше обявен за трио Бургас, защото така е бил започнат още след 1957 година. И ние всъщност бяхме избрани трима. Аз, Влади и Мария Боева, която светла е памет почина. Нали. Тя беше от... в един момент се оглеждахме, Христо Рашинко беше бас-китарист и той казаше, ма чакай, че всякакъв оркестър Бургас сме тук ние бе. То само 3-4, значи аз, ти, Владо, Мария Боева беше от Димитровград, всички други бяха от други. Просто така. Не е имало в Бургас толкова музиканти, бяха все от други градове. То си беше национален конкурс. То си беше национален, да. Определен. Ами, ще е интересно на бургаската общност и не само да разкажете за периода на Бургас и морето, за Сладкопой на Чучулига. О, да, това е много интересен момент. Ние сме работили с вече, които не са и между живите, с много емблематичните имена на режисурата, на музиката. Значи Ласка Минчева беше всяка година режисьор, помните всички, на Бургас и морето. Работили сме с Еди Шварц, с Румен Велев, с все такива. Ялко Орданов, нали, споменахме го вече. Той тогава е бил директор на Адриана Бодевска. Да. С Адриана Бодевска сме имали съвместни спектакли с... значи Бургас и морето в начало се провеждаше с оперното симфоничния оркестър. Тогава не беше народна опера. Държавна. Да. Тогава беше така с Иван Кожухаров. Той беше диригент с Пантелеев, нали, Велики Казасян. И тримата бяха диригенти, нали? Така беше, Влади. Къде ще бяха уникални години. Всичко се свирише на живо, целият оркестър пред теб да свири на живо. Всичко се правеше на живо, но можем да споделим, че тогава предварително, защото нямаше такава техника, като сега. Да. Предварително, да, не е било фалшиво, защото песните идваха, гласираха се и предварително се даваше плоча, което сега пак е модерно да се прави плоча. Защото иначе после не може да се успее да се направи. И горе-долу наградите се знаеха пак, но бяха записани абсолютно професионално, не сега като електроника, сега всичко електронно. Къде ще намериш толкова много живи музиканти? Нали? Има, но това е голям труд и трудно. Така се провеждаше Бургас. Последните години, в които аз вече бях, последната година, тогава вече заради, въпреки че имаше вече много телевизии, заради качеството го направиха да не е на живо. Тоест имаш оркестър, но той свириш отгоре. Наистина, защото по-добро, защото знаете живото. Риска на живите предавания. Студийното качество си студийно качество. И аз го преживях, въпреки че не беше на живо, защото нещо стана, то беше с магните ленти. Точно на моята песен, много прекрасна песен беше. Аз Кокосев лентата се скъса и аз оставам, няма с микрофона в ръка, но оркестъра да продължава, аз не мога да пея, защото пък телевизията снима. Тогава BTV, май снима. Втора телевизия, сега BTV. Да. Ласка и така, и вече после
Ние не бяхме там, не знам как се ги Имаме правили. много такива На преживявания сцената всичко става, знаете вие като много. хора на изкуството, как се получава. Ако вашите зрители и слушатели ги интересува, ще поразкажем и за това, за няколко такива случаи Много. интересни. Интересно ще ни огромно бъде и на нас, Да. разбира се, да ги чуем. Да. На кого беше идеята за създаването на дует Бургас? Ами той, както каза Водолей, между Водолей и Рибка, аз съм Скорпион. Жоро, ти как мислиш? И аз съм Скорпион. Значи, Явно моя Скорпион. идея. Значи, след тази злополучна история, последния Бургас и морето, аз заминах за Германия. Връщайка се от Германия, Всъщност говорим за първия Бургас и морето, защото последния нали вече, прекъсва един от последните Бургас и море. момент. 13-то издание ли? Да, 13-то и после вече, след като се върнах аз от чужбина, вече беше нова формация, Горещ пясък с маестро Стефан Дьомов и не сме участвали повече на този конкурс, но аз като се върнах, си продължих да пея сама. Имаше тогава страшно много програмни заведения и Вари винаги пристигаше, където пея с цветя и с сълзи в очите. Стига, че и сега ще ревна. И аз си викам пък, защо не направим дует Бургас, но продължение. Това беше моя идея. Тогава работихме с един импресарио, Костадин Митев. Той каза наистина, направете го, няма дуети. То наистина до сега няма. Ние сме май на дует Ретон, на дует Шик, които са семейства, ние сме приятели. Така си останахме. Дето казва Валя, аз нямам сестра, ти нямаш брат, аз нямам никой. Аз съм една, Валя си много има хора брат. не го знаят. И много хора мислят, че Така е. сме семейство, Сме но семейство, това така е. няма значение. Се Факт. обичаме, ние сме едно семейство. Двете ни семейства са като едно семейство. И затова Което сте е се прекрасно. съхранили през годините. Да, може би тази приятелска любов, нали? И децата не се обичат Това е истинска приятелска и любов. аз обичам и неговата жена и всички ние нямаме тайни. Просто и всички, винаги, каквото и да стане, значи аз знам, че да звъна по нож да кажа, Вали, аз сега в момента нямам кола, нямам пари, знам, че той ще дойде. На другия край на... Аз също. В дъл земя да бъде, кажа ще също. дойде, както и той. Ами това са Което е едно истинските прекрасно приятели. приятелство. Така е. Не, че не сме имали сблъсъци, защото сме много различни. Но това може би ни прави. Както казва тя, Значи тя той е огъня, аз съм водата, аз съм огъня. Издържали Аз сте съм на лошата бурите винаги. заедно. Да. Защото той си останал едно непораснало дете, когато беше майка ми. Всички педагози, които се занимават с малки деца, може би и вашите професори, доценти, които се занимават с големи деца, пораснали, са такива. Значи те винаги гледат на света с добро. Аз също. Но аз поне се занимавам с медицина, съм виждала смъртта много пъти, очи в очи. И знам, че не совите не са това, което са и не винаги черното е бяло и бялото е черно и винаги се готвя за зима, а ако дойде лято съм щастлива. Защото сме имали много удари под кръста, няма да ви ги разказваме, но и всичко това, което си преживял, ти прави някакси по-друг, докато Вадо не се е променил. Аз съм се променила много. Признавам се. Той се останал едно наивно дете. Да работиш с деца, Непораснало. просто е И добро. прекрасно. Много благородно. И е Прекрасно. призвание. Не знам дали това е хубаво. Студентите отделна работа. И това все 40 години. Просто ми беше много интересно. Току-що завършил. От есента да почна да вода практиката на студентите, които са ми приятели. Са били първи курс, сега са втори. Аз току-що завършвам. И ми беше много така търсене в началото, но децата много взимат. Но 2 пъти повече дават, повярвайте ми. Явно съм си попаднал на мястото. А нека детското да не бяга от мен. Няма да го пусна никога. Никога няма да го пусна. И така, да се продължа 93-та година, ние се събрахме, направихме, създадохме дует Бургас. Започнахме заедно, започнахме с кавари, пак имахме страшно много участия по програми. Имахме много наши песни изпети, но не бяха събрани в албум. И така дойде идеята да създадем първия ни албум. Имаше един ресторант Черно море. Емблематичен също, както Бухемския Приморец. ресторант на Бургас. Тя пее там. Аз отивам всяка събота, когато пеем. Тогава не се пееше всяка вечер. Тя пее, мен сълзите ми на очите. Тя пее, мен сълзите ми на очите. След толкова години заедно пеене и обикаляне на концертните сцени и в България, и в чужбина, чак в Монголия. И в един момент тя го каза, Костадин Митев каза, вие до кога така? Я утре вечер вкъщи. И ето, тя се съгласи веднага и така. Създаде се дует Бургас. Започнахме да събираме песните. Благодарим на Краси Пак Геомезов. си потърсихме бургазлии. Ще застана. Всъщност основно Да. бургазли са композитори и Абсолютно. Да. текстописци. Имаме само 1-2 песни на софиянци.
И наши Да, Софийска, да, наши авторски много. Даже песента, която ни е като визитна картичка, си е наше творение, Завръщане в Бургас се казва. Това е от първия албум. От първия Това е от първия, си много интересен. Искам даже да разкажете за създаването на тази емблематична песен. Там в първия албум пак сме включили само бургаски автори. Иван Пантелеев, разбира се, при който сме почнали нашия творчески път, на Константин Ташев. Ние поискахме разрешение от неговата съпруга. Да, за да изпеем момчето, което говори в пак морето. изпяхме Имаме като дует. наш аранжимент на Краси Филонезов, но наш прочит има на песента. Краси перфектно свърши работа. Краси е един прекрасен музикант. Бургаски вечери също. Взехме разрешение да можем да използваме тази песен, да изпеем и по друг начин. Пламен Велюнов. И всъщност Завръщане в Бургас беше наша авторска, така, както и Огъня в нас. Ние имаме там две авторски песни. Разбира се, албума тогава нямаше студия като сега. Да правихме го в Пайнер. И те в началото въобще не гледаха на нас сериозно. Всъщност приеха. Направихме офертите за парите. Те казаха, ние сряда не записваме, ама тук само Лили Иванова е записала. Точно така ни говореше Митко Пайнера. Да. И айде ще ви запишем, имате си пари, ще си платите. Аз много се обидих, като един четирибив Скорпион. Направихме албума го записахме много бързо и там Ленко Драганов и други режисьори казаха, бре, то за първи път да влият хора, с които нормално да говорим, интелигентни хора и толкова бързо да запишат. Тогава изгряваха Глория, Цветалина, Екстранина и вземаха, че харесаха албума и Митко да вика на някаква сеща там, застанала, че почуква там и каза, бе, то с албум сега взем ние да го изрем. Викам, не, много ви благодарим. Ние сме се отборя, ще го взем. Тя беше намерила вече човек, който да Аз бях намерила, но това тогава направи грешка. Защото те Пайнер правят много хубава реклама. Тогава правиха, нали. Ако бяха те станали съпродуценти, защото ние си имахме тук спонсори, Нефтохимик, пристанище, много хора ни помогнаха. Албума взе страшно много пари. Тогава бяха милиони. 2-3 милиона. И така. Вземахме си албума и албума потъна. Продаваш се тук. В частните медии тук, BTV. Имаше скат телевизия и TV Mix. Малкото телевизии просто го отразиха. Но ходихме на няколко интервюта в Радио София и толкова. Нямаше голяма реклама. Смисъл, нямаше реклама, което е много важно. Както сега вие, което правите. Но въпреки това, така, и не, минаха много години. И 2000 коя година? Ние си ги пеехме тия песни, продължавахме да си пеем по участие. И в един момент ни се обадиха от общината, че този кмет, новия кмет, който ние не познавахме, защото бяха ни канили на участие към общината, докато по-рано ни прекъснато пеехме. И по концерти, нали, правихме спектакли. Но бяхме малко забравени в годините. Да пеем на откриването на паленето на първото коледно палене на елхата на Николден. Тогава бяха Борис Рачков, ние с Орлин Горанов и поискаха да пеем Завръщане в Бургас. Аз даже се разплаках. Викам, бе, те как сетиха за нас. Как за тая песен? И просто, и хубавата музика, и истина е като, значи тя е като водата. Винаги се намира път. И пробива. И тази песен изведнъж. Хората като запее с теб е прекрасно. После на другата година изведнъж разбрахме, че някой направила клип. Пак на другото коледно палене на ехата. И виждаме двама оператори казват, вие знаете ли, че имате клип? От която някакъв клип. Ма тая песен. И ние го видяхме така и не знаем до днес кой е направил този клип. С снимки на Бургаси. С Недялко Йорданов, с Христо Фотев, с най-великите бургазли, театралното изкуство, просто уникално, да, и Стария Бургас. Прекрасно. Прекрасно е наистина. Така първи албум. За следващия, то е 2017. Следващия, ние го планувахме вече, правихме 35 годишна от нашата работа заедно с Влади и решихме да направим втори албум. Имахме вече много събрани песни. Майстор Дионов ни подари една песен. Той в първия ни подари една. И в първия ни подари, и в третия ни подари песен. Във втория... Благодарим много. Говорим за подарък. А ние не сме неговите певци. Тониките са неговите певци, но този човек ни оцени. Този човек ни оцени като певци, като хора и застана зад нас, както и сега на 40 годишнината. Той е режисьор, сценарист на всичко, абсолютно. Направи приказка. Вече във втория албум имаме доста съвсем бургаско, нали, присъствие. Тук са и
пилотната песен и много други хубави песни, написани от моята дъщеря. Тя е тук в залата. Като майка, аз... Тази красива виновница всеки си за обича тази детето, песен. знаете. Както и на третия албум пилотната. Аз съм била винаги много строг родител, а тя е пък голяма перфекционистка. Тук е момента да споменем, че Василина и наш колега и един прекрасен професионалист и добър колега. А знаете ли как започна? Не. Баба ми е фаталната жена. Като лъвчета. Тя беше негова ученичка. На като Аз лъвчета, даже не знаех, някъде пеех. Отиде с Майя ги и започна кариерата. И той каза, и той ми се обажда, каза, знаеш, че Весто ще пее на... Викам, бе, кило ви сега. Тя свириш тогава на пиано, тя от мъничка. От 3 годишна е по пиана и по инструменти. И той вика, бе, сега на лъвовите. И аз даже отивам в последния момент на това прослушване, гледам там Влади. Много деца събрани пак, знае, че тогава се правиш от Николай Априлов и Росто Кирилова. А ние с Росто преди това много години пеехме заедно. По програми бяхме приятелки, ма тя не знаеш, това е моето дете. И така. Така че пилотната песен на втори и на трети албум са дело на Василена Чернаева. Не само текстописец, композитор, уникална певица. Просто Господ като е дал прекрасен музикант. Много изсипал, наистина. Как съвместявате двете професии? Ти, Мария, медицината с... Влада е преподавател. Влада е преподавател. Ами трудно се съвместяват. Наистина поговорката си е правилна. 2 дни под една мишница. Те при мен бяха няколко години, защото аз сама се отглеждах и ми беше доста трудно. Периоди на успиване, нали, аз работих медицина, ама не точно в болници. Бях малко и по такива заведения. После бях 25 години почти в здравната каса. Трудничко се съвместяват, особено като пеехме по такива програми и се връщаш късно. На спиването знаете колко е важно за един творец. Аз ще го доточня с недоспиването. Но пак тая любов и любовта към хората и... Мога ли случай, в които да се намесиш? Нямало такъв случай, на който аз да не помогна на някой. Даже за да направи добро и го хвърли в морето. Казвам, това нашите морета вече са много. Много пъти отивам някъде. Аз въобще съм забравила в някаква институция, че съм направила някакво добро и там нещо се... Знаете как е там. Все нещо става, закучват се нещата, ми попълни документи и казвам, тук нещо, той викам, да, знам, ама вие на времето ми помогнахте. Къде? Здравната каса, като дойдох, аз въобще не помня. Не го помня като човек. А за мисията ни за... Кажи сега, Ладя, нещо, че аз се развълнувах. Така, Продължи, пък после ще разкажа на Гарето и на Жоро. Сложно е да съвместяваш няколко професии, наистина. Защото когато започнахме и имахме много концертна дейност, особено пък когато започнахме да пеем в програма на 600 човека и трябва да пееш на езиците от държавата, от която са тези гости, нямаш право да не можеш. Няма такава сентенция. Не можеш да откажеш, трябва да знаеш. Но се прибираш 1,5 посред нощите, пътувайки 40 км извън Бургас, но сутринта трябва да се стана 6,5 за основната си работа. Тя в здравна каса, аз в начално базово училище, което до днес ще се нарича даже национално базово училище. Не е имало, само дето на министър-председател не съм изнасял урок по музика. Министри, посладици, какво ли не. Но всичко това, особено когато започнахме с студентите работа, още от първи ден, когато започнах в 79-та година, след всеки урок по музика имаше конференция и ти задават всякакви въпроси студентите и ти си длъжен да можеш да отговориш. Защо погледнахте това дете, а не погледнахте това дете? Защо тръгне се с левия крак, а не с десния? Ти си длъжен да можеш да отговориш на абсолютно всичко. Всичко се гледа през такава призма. 2 години аз съм си носил акордеона всеки ден в учителския. Всеки божи ден, специално с музика. Няма това, няма това. Сега компютър е много лесно. Всеки божи ден. 120 песни. Не можеш да ги свириш с двете ръце. Клавиши и баси и да ги спееш. Няма как да завършиш. Няма как да завършиш. Но затова мога да кажа, че всички от тези випуски станахме наистина невероятни учители. И така просто през всичките тези години с Мария, с концертна дейност, вече 2 пъти посрещаме Нова година на околовръстното на Бургас. Два пъти, може би много пъти. Последния път беше... 2 пъти последните години. И вече нямаме спомени, защото това са много години. Преди 25 години, при 25 дена, връщаме се от Созопол сега на 24-та година, на 31-и, пеем отвън за Созопол.
Тръгваме си и съответно гледаме как навсякъде фойерверки, еди какво си поглеждаме. 12:00 сменя се годината и ние сме буквално на 100 метра от поделението в Атия. За кой ли път? А понеже, Владо, ти си все пак от основателите на базовото училище, си от самото начало, предполагам, че някакви нововведения, които си направил ти самия... Да си начален учител е нещо превъзходно. Да. Особено косити тишар. Когато ни събраха студентите първата година в учителския институт, аз казах, че попаднах на невероятни учители, преподаватели. Наши педагог, дано да е жив и здрав, макар че не мога да кажа, Ангел Георгиев ни събра в най-голямата зала и ни каза кротко и спокойно: колеги, ако не обичате децата, вратата е там. Още от сега си тръгвайте, да ви няма тук. То също е Това смирецена, беше да не невероятно, обичаш да. хората, вратата е там. От тогава аз това не мога да го забравя. И не напразно имам 2 статуетки в къщи за най-любим учител на всичките тези години. И като учител номер 1 на Бургас преди няколко години. Децата са едно невероятно богатство. Те разбират кой е добър и кой е лош. Кой се отнася. Викам, добре, бе, защо ме прегръщате? Нали? Предното ми час ви се карах. Не, господине, вие сте най-добри господин. А сега иди кръжи нещо. Виждате, просто, че като им се караш, ти не го правиш от зла умисъл. Аз съм им казал, искам просто да не го повтаряте. Просто да не го повтаряте. Да, въведах 2 неща в училище. Ходя всяка сутрин, когато съм здрав, разбира се. Те знаят, че трябва да съм в болница, за да не отида. Така на добра воля. Второто голямо междучасие при нас са 2, защото не всички могат да се съберат стола само в едно за закуска. Да, 10 без 20 до 10. Да им правят така нареченото музикално междучасие. Децата сами са си избрали песните, колоната, усилвателя се стои до вратата, само слагам. Има ти забравя да кажеш, че той вече е пенсионер. Той От 2 години съм пенсионер, да. Но той всеки ходи Божи така, ден съм там. защото и обича да ходи. Не, Всеки че Божи ден съм там заради някой му тях. заплаща. Не да ми плащат, не ми се плаща за това. Отивам за това, един ден да минава просто е, да не кажа, трагедия. Децата са си избрали музиката, но музика, на която могат да танцуват, и съвременна, но могат да върне назад, макар едно Gangnam Style и така нататък, но могат да танцуват. Когато времето е лошо, го правим на първи етаж. Когато времето е прекрасно, идвам половин час по-рано, изкарам апаратурата отвън. Те децата, извинявай, се прекъсвам, Вари, са вече деца на неговите ученици. Да. Нали се сещате? Да. Той учи децата на Учи децата неговите на моите бивши първи ученици. пускученици и така нататък. Аз съм все пак на 67, не съм на 20. И не си крия никой, и не съм си крил никога Да. годините. Това е. Тялото ще остарее, душичката. Всеки дава това, което има тук. Така че с децата така. И още нещо. Миналата година поне много хора снимаха нашето музикално междучасие и го разпространиха в интернет. В едно софийско училище, не помня кое, го бяха направили и беше като нещо невиждано. И нямаше телевизия да не е там. Голяма иновация, ти да видиш. Аз го правя 10 години сам. И никой не е дошъл да те снима. Не съм и викал. Не. Не ми трябва. Аз не хода заради телевизиите. Да. И още нещо, което много колеги започнаха да го правят, като стане време, 5 минутки в края на всеки мой час, да си говорим за доброта. За нещо добро, което са направили те, родители, познати. И са видяли просто на улицата някой да направи добро. Спрямо човек, спрямо животно. Аз започнах с моята котка, която, Бог да я прости, вече не е между живите от 1 година, но как я спасих от кофите с счупен крак и така нататък, толкова бяха вдъхновени. Понякога сме стигали до 15, до 20 минути. Не 5 минути. И не съжалявам. На моите колеги, на тези, които искат да стават учители, искам да им кажа: говорете с децата. Децата искат да се говори с тях. И то за добри неща. Те попиват. Повярвайте ми. Не съжалявам, съм начален учител. Няма бивш начален учител. Няма такъв. Това въобще няма бивш учител. Да. Както бивш музикант и актьор, всички са на сцената. Да. Попаднал ли си на мястото? Там Както казвам свършва аз, живота им, да. Господ ни е докоснал всички за нещо. Въпрос е Абсолютно, да. да си усетил за какво си докоснат и да го развиеш, да няма заспал талант. Както моите внуци пеят в групата на майстор Дионов, изгревчета. Харесал се ги като певци, те са 3 и 6 клас. Пее ли някой вас? Много хубаво пее. Кой? Дядо. Кой дядо бе? Влади Спасов от Бургас. И ми звъни веднага: ти що ли си ми казал? Викам: майстро, никого не бутам.
Господ, щом ги докосна, ти ли си ги хареса? Аз. Благодаря ти. И така. Въпросът е човек да усети за какво е роден, да може да развие таланта си и да върви напред. Да усетят, и да си постигне мечтите, както аз постигнах своята мечта. Тогава се казваше естраден певец. Да стана естраден певец и да пея на сцена. Това ми беше мечтата. И се радвам, че точно на 19 февруари можах да зарадам моята майка с това. Да й кажа, че съм си постигнал мечтите. Ами, понеже споменахме Василена, Владо, кажи ни, твоите наследници поеха ли по пътя на музиката като тебе? Имам 2 деца. Сина ми скоро имаше рождение на 16-ти, той е набор 80-ти. Живее в Германия в момента. Беше си тук за рождение ден, обаче беше прекрасно, че можа да се върне. Свиря на китара, пее добре, но не тръгна по пътя на музикант, Музикален, да. а е инженер и е уважаван инженер в Германия в едно огромно предприятие. Дъщеря ми, там е по-сложно, тъй като детенци съм е водил няколко години да танцува латиноамерикански танци при Диани Чочо Мешковини, прекрасни приятели и невероятни танцори. А след това в клуб 75 в Младежки дом. Това е, може би, най-добрият клуб в България. Спортните бургаски танци също са много. Те са номер 1. Прекрасни и много добри на високо ниво. Но водих, чаках в колата, в ладата на времето. По 1 час и нещо, да танцуват, да си я върна вкъщи. Стигнаха до национални първенства, до първи места, докато като беше 9-10 клас, дойдоха от Южна Корея. Едни дами и господа, които правиха кастинг. Избраха нея и партньори да заминават да танцуват в Южна Корея, в най-големия Дисниленд. Цяла година ми я нямаше. Тогава беше времето, когато имаше правец компютър, все още само това, и нямаше навсякъде интернет. Съм ходил в един определен блок, където имаше интернет, за да мога да се виждам от време на време. За да мога да направя връзка с нея, да се видим. Върна се след 1 година и само след няколко месеца отново дойдоха и казаха, искаме отново в Южна Корея. Само, че не само като танцор на латиноамериканската, а и като треньор. 2 година за мен. И като се върна, аз искрено се надявах да си направи клуб в края на краищата. Завърши ВХТИ Асен Златаров. Не музика, не танци, индустриален мениджмънт. 2 магистратури и един ден срещам в учителския декември. Мигляна, какво правиш, татко, тук? Изпит по педагогика. Каква педагогика, бе? Уча, вика, за учител. Аз то не знам. Няма как да знаеш. Никой не трябва да знае, че аз съм твоята дъщеря. Тук и мухитите познават това заведение. И така, завърши без да знае, че това е моята дъщеря. Така ми стана и колежка в момента в начално базово училище. Тя си е артистка, детишарка си е. Ванката станаха страхотни приятели, участва в няколко техните клипове, шоута и така нататък. Доведе даже южнокорейската посланничка в училище. Има деца, които искат да учат южнокорейски, което е прекрасно. Бащичко. Тя круща не ражда малки. Да. Така, че... Василена продължава ли да твори? Тя цялата е музика. Ние имаме няколко песни. Цялата е музика. Това е само, че нямаме пари да ги... Значи, 4-ти албум може би е в ход. Да. Ама замислили сме го аз... Имаме няколко песни написани, даже тя много детски песни има написани. Както да изберем най-доброто от 3-те ни албума, там ще бъдат и нейните песни, разбира се, нашите авторски и още няколко песни. Забравихме да ви кажем. Един бенефисен албум да направим просто. Че всичките ни албуми са предоставени на всички музикални школи, всички училища с симбеци, плейбеци, за да могат децата да ги пеят. И забравя да ви кажа, че коя е най-голямата награда. Нашето поколение харесват нашата музика, защото тя си е сериозна, нали? Текстовете са много хубави. Но преди юбилейния концерт, малко преди юбилейния, се прибирам от някъде, там в махалата гледам дедичи се играят. И ние, защото там се занимаваме с малки котенца ги храним, и аз съм се забучила там и детенчето вика: мамо, майката говори с една съседка. Това не е ли оная Лелка? Тя жената не ме познава и тя вика: коя Лелка, бе, мамо? Пък аз съм смотана, безгримна, не направила, не е както изглеждам на клиповите на сцена. Дето пей, не мога Бургас да оставя. И аз разплаках. Това беше 5-годишно дете. И към, това е. Заслужава си да се живял. Много деца пеят на конкурси тази песен и други наши песни. Ние постоянно сме в жури с маестро Демов, с Тони Димитрова.
на конкурси за млади изпълнители и е много приятно, когато изпеят твоя песен. Просто искали са ни, давали сме веднага, ако някъде сме пропуснали, Даваме да им ли? изпратим симбеци и така нататък. Но прекрасно е, когато обичат музиката. Жив си. Аз съм против тези неща с авторските права. Ма какво значи авторско право? Ма нали тя песен е за хората? Значи няма да си ядеш песента, защото трябва да платим на някой. Ми той човек е направил за хората. Сега на Моцарт, какво авторско право? На кой превеждаме? На Вивалди? Повечето от тях са починали в Немезерия. Обаче са вечни предвиденията им. Защо? Нали музиката е за хората? Да обобща, ако трябваше да мислим за пари, да сме умрели гладни. Абсолютно. Да. Да, ние сме музиканти. Също се възмущаваме на някои колеги, които, когато им се обадят за пеене без пари, ние в последно време правим само това последните години. Отиваме и пеем за болни хора, за построяване на църкви, за някаква кауза, за някакви дни. И казват, ще дойда. Пишат го в афиша на първо място и накрая водиш се, вика, той не дошъл, защото се разболял. Но това вече няколко пъти. Значи не може да... Или той е бил заед. Не, защото не му е платено. Ма не може да пееш само. Значи ние всичко е пари в живота. Знаме, имаме нужда от тях. Но не трябва. Трябва да си помагаме. Доброто ще победи в този свят. В крайна Така краща, трябва, Господ е любов да. и ни създал да правим добро и стараем се, доколкото можем. Очакваме, че имате идея за книга. Аз съм почнала, трябва да я добре. Кажи, кога ще излезе първата, защото сме убедени, че поне за 2 книги имаш. Да ме поканиш да пея, но... Да, на откриването. Да. И мен се века, пиши. Аз съм от приведен на учителски институт. Първата година бяхме в музикалното училище. Учителския се строеше в Славейков. Втората година се преместихме там. Завършвам учителския, отваря врати съседната сграда. Те сме в една сграда. Начално базово училище. Аз съм от първи ден и на двете сгради. То беше създадено като комплекс учителски институт, начално базо, където студентите се учат да стават учители, и предучилищната педагогика, т.е. детски отдел, през оградата детелина. Целодневна детска градина. Беше като един затворен комплекс. Така че аз съм и от начално базово, и от учителски, аз съм от първия ден там. Пиши. От мен писател не става. Нито директор, мога съм да стане директор, от мен не става администратор, не става писател. Тя да пише. Ако иска, ще й подсказвам. То сега е много модерно всички да пишат за своя живот книги. Тя няма да бъде точно така. Ще бъде за всички много музиканти, много творци в Бургас, които по-нови не работят, защото ние сме минали през всички, че горе-долу сезони на политическите неща в България и всички музиканти много има забравени, които никой не... И някои неща, които никой не помни. Аз съм почнала много преди Влади да пее. Първо бях солистка на оркестър Орбита. Той също беше оркестър държавен с Кирил Емилев, с музиканти, които всички са вече забравили. Някои са починали, никой не ги е споменала никъде. Тогава беше към Младежкия дом този оркестър и така и така. Така че ще бъде такава книга. Щастлив съм, че се опазихме от политиката. И се радваме наистина на обичта на нашия кмет. Няма кмет. лошо да бъдеш член на някаква партия, просто да работиш пак за хората. Мария много добре го каза. Не сме имали по-добър кмет от сегашния. От Димитър Николов. Но наистина. Това е един уникално прекрасен човек. интелигентен, Въобще добър се абстрахирам, че е кмет. Това е човек, който значи влизаш с проблем, какъвто и да е, и излизаш без проблем. Решен вече. А той знае, че винаги може да разчита на нас. Екипа му е прекрасен. Много значи, ви няма... обичам. Като сме си двамата си говорим. Такова бързо реагиране. Вие нали всички сме бургазини, знаете. Звъня и казвам, тук пада едно дърво. На петта казват само изток, запад, улицата. Няма такова. Значи това е по-бързо реагиране от това американско 911 ли беше? Да, наистина, такъв му е целият екип. Просто... Аз съм звъняла за много неща. Пък и мои приятели казват, наистина бе. За нашата 40 годишнина. И за чистотата, и за това града ни е на много високо ниво. Това го обичат Бургас всички. И се го обичаме всички. На 27 ноември за нашата 40 годишнина просто шапка ми свалям на всички, които са в неговия екип от културата. Просто всички бяха на такова невероятно ниво. До майстор Дионов, сценарист и режисьор на целия ни спектакъл. Просто уникално. Владо, всички концерти са така. Исках точно за този концерт, който споменахме, да разкажете за 40 годишния ви юбилей. Какво беше вълнението в подготовката? Знам, че е било доста... Не беше спане, тя ако подготовката беше много сложна, защото майстор Дионов той много ангажименти има, както знаете. И той миличка тая година ще има юбилей. Страшно много ангажиран.
Всички, Тонито също, нали, ние си поканихме приятелите, защото то като на рожден ден. Кой се караш на рожден ден? Приятелите. Приятелите. Ние май нямаме ли приятели, ама не можем всички да ги Аз поканим. така мисля. Но може и да имаме всеки човек, това е, хората са Но различни. и Драго Драганов веднага се съгласи Драго да винаги дойде в сме го София, за обичали, да води. много участие имаме с него. Той е много слънчево момче, много харизматичен, много интелигентен, много поливалентен, както му казвам, и журналист, и певец. И той с удоволствие дойде момчето, и той е ангажиран, той си има предаване. Всички бяха ангажирани. А тониката, Ева, Хари, сега Божанка замества Яким, нещо не беше добре. Също сме приятели с тях, много участия сме имали с тях. Този път на предишния беше Красен Вилмезов. Не успяхме, нали, и други приятели имаше, но всички не можем, защото все пак това е свързано с пътуване, с Трябваше да стане 3 часа концерт. Трябваше много голям да стане концерта. Мултимедията беше направена от Петю Генчев, също известен Супер. бургазия, който прекрасно се Супер. справи. Нали, той не познава, пък ние го знаем от дете, и той не знае. Всичко беше... по-различното беше, че тая мултимедия е свързана с нашия минал живот. С снимки от старите ленчи, както казвам аз. Нали, там сме от деца, с детски снимки. Даже ми има като Нептун. Вали като Нептун е бил, да. И аз се смях даже на тази снимка. И плаках, защото Много се вълнувахме. това момиче там, красиво Веселена Чернаева, написа музика по текста на моята дъщеря на татко. На предния албум написа на мама, сега написа на татко. Музиката на моята дъщеря. Така, като седяхме с Драго Драганов, си поплаках малко на маста, докато дъщеря ми не излезе от публиката да ме покани на танци, тогава съвсем се уревах. Така. Тия двете просто са уникални. Тия двете, като казвам, с най-добри чувства. Извинявам се за тия, но тя знае за кого казвам. Много се вълнувахме, защото пак само приятели, билетите много рано се разпродадаха, нямаше места, много хора искаха да залата на колко към 600 места е. В последния момент ни звънят, ма как няма билети, ма ние отидахме, те още октомври свършиха билетите. И няма ли да го повторя, че същи бяха въпросите за... Искат да го повторя. Да, това е Искат страшно много голяма организация, всички сега да са свободни, за да може да... Иван и Дишо бяха новото присъствие, защото пък и те са от новото. И изгревчетата с моите Всъщност аз съм работила с майката и бащата на Дишо. Те бяха също музиканти, той светла му памет почина. Така че все бяха изгревчетата, там където бяха на Влади внуците. А на татко Веселения изпълни. Не само, че написа музиката. Тя изпя. Татко с прекрасен текст, написана от Меги. Просто който е бил там, каза, че било като приказка. Какво повече да искаме от това? Наистина, след няколко дена просто нямаше билети. Но много тичане, много неспане, много притеснения. Както трябваше да съберем определен брой подписи от бургазли, че и те желаят ние да станем почетни граждани. Да, освен, че се предлагат, трябва да... Уникалното беше, че ни дадаха 4 месеца и ние за един месец ги събрахме подписи. Да, трябва да се събереш всичките подписи. С стотици повече. Имаше ли моменти, в които така нещата излязаха извън контрол или всичко беше гладко? Ние сме достатъчно големи хора, разумни, така че всеки ден се чуваме, всеки ден коментираме какво трябва да се направи, какво не трябва да се прави. Към кой да се обърнем, ако трябва да е помощ. Благодаря на нас спонсори, които пак ни помогнаха и за този концерт. Ние ползваме спонсори. Не знам дали можем да ги кажем. Това са прекрасни хора. Да, може да ги назовете. Толкова години. Значи един спонсор е Николай Кюров, който е председател на Зърнената борса. Неговата съпруга Мария Кюрова, която пък е на Инер Клуб. Да, за женско сдружение, които вече колко пъти не подкрепят. Галия Атанас Стамболиеви, които пък случайно преди години им пяхме много и събирам първи към печака, те са хора на някаква електрическа такава компания бяха. И тя вика, ма как? Аз пак се разплаках. Отивахме, викам, Галя, извинявай, тя тук и ни пари прави. Ма как няма? Колко пари искаш? И аз почнах да плача. Вали един портфел. Ма как? И вече колко пъти не дават пари. То хем е унизително, хем е трогателно, че веднага. Не винаги хората дават за такива. Значи има хора, които имат страшно много пари. Не искат да... Как за музика ще дам? Тук ще направя един ресторант, аз ще дам за някакви песни. Нали така? Или за някаква музика. Подаряваме си албумите. Румени Гергана. Христови, да, те са на този, който е шефа на Ембус. Винаги хората също. Колкото пъти... Кажете за какво? Дадаха ни пари, приздадахме първи албум от 96-та година.
с завръщане в Бургас. Просто сина ми сега, като си беше кодира мене, каза: татко, и трите албума са прекрасни, но за мен си остава номер 1 първи албум. Това не съм ти го казал. Да, той, защото се спомни, че първият той. 96-180 набор, значи била на 16. Когато издадахме първи, това ви е наистина уникалният албум. Ние не бяхме готови, чакам да ви довесем. После ще ви подарим албуми. Това няма да ни е последната среща. Да, разбира се. Надявам се да сте се чувствали приятно при нас. Много ви благодарим за това участие. Да, сърдечно, комфортно ми беше. Нещо да пожелаете на Софийския университет? Какво мислите всъщност за идеята тук да се открие филиал? Ма какво е? Това е прекрасна идея. Трябва така да бъде, разбира се. Софийския университет е един от най-качествените, най-хубавите университети. Златаров също има вече. Да, също. Разбира се, че трябва да има. Това е прекрасно. Благодарение на кмета пак. Абсолютно. Трябва да отбележим. Значи трябва да го има този. Факултети, университети, значи кмета винаги е отворен. Даже ще построи сграда. Според мен, ако се настоява. Надяваме се, ще има ново студио, абсолютно ще има, в което ще се радваме да сте ни пак. Вие да запишете такива прекрасни млади преподаватели имате. Бургас е пълен с много таланти. Не знам тук нещо. От морето ли, от какво? От нефтозавода ли? Много талантливи е града. Голяма зараза абсолютно. Сме. Голяма зараза сме. Да. Ври от култура. Ври, да. Така е. Нека да има колко се може повече такива факултети към Софийския, за да може младите хора да се занимават с изкуство, с нещо прекрасно. Да се занимават с добро и да заразяват всички останали с това. Нека да има все повече такива, така как да кажа, се откриват повече такива факултети в България. Браво на Софийския. И най-вече Бургас. Да. Все пак да не забравяме, че ние сме един от великите градове, създали най-великите артисти, певци, музиканти, всичко. Прекрасен град, с прекрасен климат, с прекрасни хора, топли, сърдечни, така че всички от други места го усещат, ако ще дойдат да писат, че вашите преподаватели. Да, вече са го казвали, така че... Просто влизаш в Бургас и нещо там гръща топ. Става, че топло. И на празно казва, че сме бухемския град на България. Абсолютно, да. И ако ще завършим, мога да кажа на всички останали: извинявайте, но великият Хемингуей е казал, че столицата е там, където е морето. Извинявайте, но морето е тук. Значи столицата е Бургас. Да. Не Варна, Бургас. Не Варна. Нека да завършим с това. Ние бяхме с първия подкаст и Дует Бургас. Бяха наши гости. Ще гледате следващите подкасти на филиал Бургас. Благодарим ви. Благодарим ви. Всичко добро. И на вас.